Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили. Николай Кузманов се интересува от това дали има пилоти в историята или пилот в историята, който в своя дебют да е спечелил състезание, квалификация до момента. Да, със сигурност има пилот, който е спечелил първото състезание, в което участва в Формула 1. Това е Джанкарло Багети, 61-а година във Франция. И тогава нещата изглеждат по един съвсем различен начин. Ли няма това постоянство на работа на пилотите в отделните отбори, те се сменят и в състезанията за издръжливост, които са много интересни. И Багети просто е един от младите талантливи пилоти, който има огромен шанс да спечели във Франция. Мисля, че Дан Гърни с Порше остава зад него в края на състезанието след една дълга и оспорвана битка. Така че да, има пилот, който е спечелил първото състезание, в което участва. Що се отнася до квалификации, също има такива случаи. Мисля, че Марио Андрети с Лотус, не съм сигурен дали не беше и Карлос Ройтеман, който още в дебюта, в началото на кариерата си стига до подобен успех. Така че да, просто статистиката трябва да се прегледа. Но има такива случаи. Естествено, ако се върнем към 50-та година, няма как там също да няма пилоти, които в дебютните си състезания да са спечелили pole position чисто статистически. Сега в по-късни години подобен тип така успехи много по-трудно се постигат, защото дебютантите много рядко имат достъп до топ автомобил. Примерно Хамилтън, мисля, че в Канада 2007 година, което не беше първото му състезание, но беше в първия му сезон, мисля, че спечели първия си pole position, който също беше един изключителен успех, но все пак Макларън беше реално най-добрият автомобил в въпросния сезон. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.